Нека добием малко опит, като решим няколко уравнения. И ще използваме уравнения, които са малко по-сложни от нормалното. Те ще съдържат някакви десетични и обикновени дроби. Да кажем, че имаме уравнението 1,2 по c е равно на 0,6. Какво трябва да умножа по 1,2, за да получа 0,6? Това може да не ни е хрумне веднага, но за щастие можем да помислим върху това по методичен начин. Едно от нещата, които искам да направя, е да си помисля че имам c от лявата страна и просто го умножавам по едно. Щеше да бъде чудесно, ако в задачата се казваше само c, вместо 1,2 по c. Какво мога да направя тук? Бих могъл просто да разделя на 1,2. Но както сме виждали много пъти, не можеш да направиш това само от лявата страна, което ще промени равенството, и няма да можеш повече да кажеш, че това е равно на това, ако преработваш само от едната страна. Трябва да разделим на 1,2 от двете страни. От лявата страна имаме 1,2 по c, делено на 1,2. Това ще бъде само c. Ще останеш само с c. И ще получиш, че c е равно на 0,6 делено на 1,2. Но на какво е равно това? Има множество начини да стигнеш до решението. Първо искам да махна десетичните запетай. Нека просто умножа числителя и знаменателя по достатъчно голямо число, така че десетичните запетай да изчезнат. Какво ще стане, ако умножим числителя и знаменателя по. Да видим, ако ги умножим по 10, ще имаш 6. В числителя и 12 в знаменателя. Тогава да го направим, да умножим числителя и знаменателя по 10. Това е същото нещо като умножаването по 10 върху 10. То не променя стоиността на дробта. Значи 0,6 по 10 е 6, а 0,2 по 10 е 12. Това е равно на 6, 12 и ако искаме, можем да го напишем по малко по-прост начин. Можем да го напишем като разделяш числителя и знаменателя на 6 и получаваш 1 върху 2. Това е равно на 1 втора. Ако се върнем сега към първоначалното уравнение, 1,2 по 1 втора, можеш да разглеждаш това като 12 десети. 12 десети по 1 втора ще бъде равно на 6 десети. И можем да бъдем сигурни, че действително е равно на 1 втора. Да направим още една. Да кажем, че имаме едно 1 върху 4 е равно на y върху 12. Как ще намерим y тук? Имаме y от дясната страна. И то е разделено на 12. Най-добрият начин, за който мога да се сетя, за да се отърва от това 12 и да имам само y от дясната страна е да умножа двете страни на 12. Ще го напишем с жълто. Ако умножа дясната страна по 12, трябва да умножа и лявата страна по 12. Но защо избрах 12? Исках да умножа по някакво число, тъй като умножа по y върху 12 да остана само с y. Значи y по 12 делено на 12 ще бъде просто 1. След това от лявата страна ще имаш 12 по 1 четвърт, което е 12 четвърти. Получаваш 12 върху 4 е равно... 12 върху 4 е равно на y. Или можеш да кажеш, че y е равно на 12 върху 4. Ще го запиша, за да можеш да видиш какво правя. Обръщането на страните не променя това, което казахме. Y е равно на 12 върху 4. Но колко е 12 четвърти? Може да разглеждаш това като 12 делено на 4, което е 3. Или можеш да го разглеждаш като 12 четвърти, което ще бъде буквално 3 цяло. Y е равно на 3. И можеш да го провериш. Една четвърт е равна на 3 върху 12. Тогава всичко това е вярно. Това е най-хубавото нещо на уравненията, че можеш винаги да провериш дали си получил правилния отговор. Не кръшим още една. Не мога да се спра. 4,5 е равно на 0,5N. Както винаги, вече имам N от тясната страна, но то е умножено по 0,5. Щеше ще да бъде добре, ако беше само N. Какво мога да направя? Мога да разделя двете страни, мога да ги разделя на 0,5. И естествено, ако го направи от ясната страна, трябва да го направи и от лявата. Защо разделям на 0,5? За да може от ясната страна да остане само n. От лявата страна имам 4,5 върху 0,5. Не искам да прескача много стъпки. 4,5 върху 0,5 е равно на n, защото имаш 0,5 делено на 0,5. И тук остава само n. На какво е равно това? 4,5 делено на 0,5. Има няколко възможности за решаване. Може да го приемеш като 45-10, делено на 5-10, което ще бъде 9. Ако това изглежда объркващо или дори малко страшно, можем да го направим също както преди малко. Можеш да умножиш числителя и знаменателя, по едно и също число, да се отървеш от десетичните запетай. В този случай, ако умножиш по 10, можеш да преместиш десетичната запетая с една позиция надясно. Но трябва да умножаваме числителя и знаменателя по едно и също нещо. Умножаваме по 10 върху 10, което е равно на 1. Ето. Да видим, това ще бъде 45 върху 5. Върху 5 е равно на n. Някой от вас може да каже, чакай, задръж секунда. Току-що ни каза че каквото правим от едната страна, на уравнението трябва да го направим и от другата страна. А тук умножаваш само лявата страна на това уравнение по 10 върху 10. Спомни си колко е 10 върху 10. Колко е? 10 върху 10 е 1. Ако искам, мога да умножа лявата страна по 10 върху 10 и мога да умножа дясната страна по 10 върху 10. Но това няма да промени стойността на дясната страна. Всъщност, не променям стойността на двете страни. Просто се опитвам да напиша лявата страна, като я умножа по 1, по някакъв градивен начин. Но m по 10 върху 10 си остава само n. Значи не нарушавам принципа, че каквото прави от лявата страна, го права и от дясната. Можеш винаги да умножиш едната страна по едно и можеш да го направиш колкото пъти искаш. По същия начин можеш да прибавиш 0 или да извадиш 0 от едната страна, без непременно да трябва да показваш, че го правиш и от другата страна. Това не променя стоимста. Във всички случаи, имаш n е равно на 45 върху 5. Колко е 45 върху 5? Това е 9. 9 е равно на. Защо смених цвета с зелен? Имаме 9 е равно. На n или иначе казано n е равно на 9. Може да го провериш. 4,5 е равно на 0,5 по 9. Половината от 9 е 4,5. Да направим още една, защото просто не мога да се спра. Само да намеря малко място тук, за да можем да разграничим различните задачи, които решихме. Сега да имаме различна променлива. Да кажем, че имаме g върху 4 е равно на 3,2. Искам да се отърва от това делено на 4 и най-лесният начин, за който се сещам е да умножа двете страни по 4. Умножавам двете страни на 4 и причината за това е, че 4 делено на 4 ми дава 1. Значи имам g е равно на колко е 3,2 по 4. Да видим. 3 по 4 е 12 и 2 десети по 4 е 80, така че това ще бъде 12 и 80. G ще бъде 12,8. И ти можеш да докажеш, че това е вярно. 12,8, делено на 4, е 3,2.